Камера на 40. Снижайте скорость. 600. Здравейте, на Княжево сме. Сега ще пробваме тук в Допера, като цяло в Силвърстона има стационарна и Hikvision. 400. Две камери, които се засичат. Hikvision. Има и истински Hikvision, който е малко по-надолу. Сега ще видим къде е. Долу има един доплер за проба. 200. Hikvision е в кутията на светофара. Ето тук, сега ще ви го покажа. Впереди еще одна камера. Ето го тук. Радар на 40. Това вече е втората камера пред нас. В Сочито са вкарани в момента и двете камери. Hikvision спря да го засича. Минахме и другата стационарна, като цяло без издънки, всичко беше наред. Сега сме в Гръб. Пред нас имаме по GPS старата си стационарна, която е на бензиностанцията на Княжево. 200. Впереди еще одна камера. Камера в спину. На 40. Hikvision. Така, хващаме вече Hikvision и по GPS и по сигнал в Гръб. Hikvision е над този светофар. Ето го тук горе. В спину. Спино означава в Гръб. В момента това е засичане вече само по GPS в Гръб. Подминахме го. И спрях. Това всичко е наред.